В този урок бих искал да кажа няколко съвсем основни принципа, по които работят формулите, и след това ще разгледаме в следващия модул много по-сериозни формули и функции. Формулите са основните математически операции, които съдържат операциите като събиране, изваждане, делене, умножаване. Да видим как това става в Excel. Excel даже може да се ползва като калкулатор. Ако искаме да сумираме всички тези разходи, които имаме, и да зададем стойността им да бъде тук, единият вариант е да извадим калкулатор, да ги сумираме на ръка и да ги вкараме в тази клетка. Проблема естествено е, че това е много бавно. Първо, второ, може да допуснем грешка при въвеждането на данните. Трето, след като имаме в електронна таблица всичките тези данни, би трябвало да може да ги използваме. За да започнем да пишем формула, трябва да кажем на Excel, че следва формула, което става чрез знака за равно. Тоест аз, когато задам знака за равно, Excel възприема, че явно ще прави изчисления и тук може да сумираме клетките. Ако искам да използвам само сумиране, то аз мога да кажа: избери тази клетка, сумирай я с следващата клетка, сумирай я с последващата клетка, сумирай я с последващата клетка и така с плюс да добавя всички клетки и да натисна Enter. Тук виждаме, че имаме една сума на всичките клетки. Това е, ако използваме формула. В Excel обаче има възможност да вкарваме вградени функции, като една от най-често използваните е сума. Нека да видим как може да направим същото нещо, само че срещу сума. Ще натисна Delete и ще избера AutoSum. Кликвам на него и Excel автоматично ми казва кой е обхвата, който ще прави в изчисленията. Натискам Enter и по този начин Excel ще ми го сумира. Нека да разшифроваме тази формула. Всъщност аз ще я изпиша наново. Ще натисна равно сума. На този етап игнорирайте тези различни опции, които Excel ни дава. Ще задам отваряща скоба, за да дефинирам обхвата, който ще бъде за изчисление. И тук мога или да избера клетката, като например тук, така както направих, или да я изпиша, както ще направя за крайната клетка. Тоест, казвам на Excel: сумирай ми всички клетки между клетка C2 и другата клетка, която искам да се сумира, е C11. Ще сложа две точки и Excel автоматично ми допълва селекцията, обаче аз ще изтрия това C с Backspace клавиша, натисна C11. Което само ми остава да направя една затваряща скоба и моята функция е зададена. Натискам Enter, чрез което казах на Excel да сумира тези клетки. Това, което Excel ми показва на екрана, е крайната стойност, но всъщност вътре в клетката е изписано това, което е горе. Тоест тази формула, която ние въведахме благодарение на функцията Sum. Ако искаме тук да ни се покаже не крайната стойност, а нашата формула, то може да натиснем комбинацията Ctrl и вълничка. Вълничката е този бутон, който е най-горе вляво в клавиатурата, отляво на клавиша 1. Като натиснем Ctrl и вълничка, Excel ще ни покаже формулата. Нека да натисна още веднъж, за да върна стария поглед. Тук отново мога да натисна AutoSum, Enter, AutoSum, Enter. И сега вместо да го правя това до край, ще хвана тази клетка и ще я придърпам до тук. Тук явно сумата е прекалено голяма, така че не се събира в тази клетка. Когато това се случи, Excel превръща стойността на клетката в тези символи
За целта идвам между двете клетки. Появява се отново тази иконка на вертикална линийка с наляво и надясно. Кликвам 2 пъти. И колоната е достатъчно разширена, така че да се събере. Всъщност това мога да го направя за всичките колони. Ще натисна 2 пъти тук и Excel ми ги направи с такива ширини, така че да се виждат всичките надписи. Да видим как може да направим сума и тук. Ще направя сума. Excel е достатъчно умен, за да разбере за какъв обхват от клетки става въпрос. Естествено, ние може да го променим, ако това поискаме. Просто може да изберем друг обхват от клетки. Но тогава няма да е резултата, който ние искаме, защото ще натисна отново Ctrl и вълничка. Отдолу с плъзгача ще видя. Клетката, очевидно, това са съвсем произволни клетки. Ctrl и вълничка, за да върна. Когато кликна 2 пъти върху формулата, то ми показва обхвата. Аз искам да е този обхват. Това така мога да избера с мишката обхвата, с бутона Del да го изтрия и да си избера правилния обхват и да натисна Enter. След което просто мога да придърпам тези клетки. Сумата очевидно е доста голяма тук и не се събира, затова ще кликна веднъж. 2 пъти трябва да кликна следния бутон на мишката, за да се получи ширина на колоната достатъчно голяма, така че да може да се види целият текст. Ако искаме, може да си направим една проверка. Както казах, когато кликнем 2 пъти в една клетка, може вече да я редактираме. Натискаме Escape. Другия вариант е да натиснем просто F2. Пак по същия начин може да я редактираме. Натискаме Escape, за да махна. Третия начин е да редактираме директно тук горе, като естествено всеки сам може да избере кой начин му е най-удобен. Аз мога да кажа, нека да сумирам веднъж тези суми и веднъж тези суми в две отделни клетки, за да мога да преценя дали да си направя една проверка, дали всичко ми е изчислено правилно. Да кажем, че тук ще кажа сума е равно на сума, отваряща скоба. Избирам това, което искам да сумирам, затваряща скоба. А тук ще ми бъде равно на сума, отваряща скоба, затваряща скоба, Enter. Тези две числа трябва да са еднакви, за да излезе проверката, т.е. сумите да са еднакви. Ако аз тук бях сбъркал формулата, натискаме F2 и бях избрал, както преди, грешни клетки, тази сума не само ще бъде грешна, но и Excel вижда, че нещо не е наред. Как така всичките тези клетки имат една и съща логика, а тази има различна логика и затова ни дава съобщение, че тук нещо се случва и трябва да проверим, когато получим този зелен маркер и тази удивителна, че всъщност тази формула се различава от останалите. Аз ще натисна назад, за да върна правилната сума. По този начин лесно си направихме една бърза проверка и виждаме, че поне до тук изчисленията са ни верни.